първата част наредихме кръста. Сега целта ни е да наредим целия слой. Първо гледаме за ръб, където има бяло. Ето да речем този. Гледаме и другите два цвята, какви са зелено и оранжево. Трябва да намерим така, да го сложим където има зелен, оранжев и бял център, т.е. долу. Ето тук зелено и оранжево. Това, за да го преместим долу, трябва да направим алгоритъм, който е много лесен, нали, най-лесният за сега. И може да се наложи да го правим няколко пъти. Значи, алгоритъм е R, U, R обратно, U обратно. Така, ето виждате, че си отиде на място. И така правите и другите три ръба. Ето да речем, този има бяло, така, червено и синьо. Значи тук синьо няма. Трябва да е на следващото. Ето червено, синьо и бяло. Правим пак така. R, U, R обратно, U обратно. R, U, A обратно, U обратно. R, U, R обратно, U обратно. И ето, че се дойде на място. Така, остават ни още два ръба, значи трябва да има оранжево и синьо. Ето го. И правим това пак също. R, U, R обратно, U обратно. Така, ето и този се дойде на място. И последния ръб. R, U, R обратно, U обратно. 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 И последното. R, U, R обратно, U обратно. Ето, че наредихме долния слой, белия слой. Се получиха тези фигури. Така, довиждане.